на 100 км след границата, брат. Сега и слепнеш ми го ръка пак. Сега кучето като мине, че види. И на 100 км след границата тия видинските автолозчетата, нали, път на помощ с такова. Брат, беха направили направо Мики Маус, брат, канти. Е така бербат, платформи, коли навсекъде. По канавки, по пътища, в бензиностанции. Страшно беше там. Нищо изкарах пътната помощ, техната и се отидох нагоре. Теле, какво ресаш, бе? Какво правиш? Бе, бачка напред назад. Я? Ей, не. Само ме спойлера, бе. Не. Само купих, ама купих някакъв ефтиняк, се пребах, защото ми харесва на тех как седи, ама техните са някакви скъпи. Търсим за разлика. Какво става? Къде ти е? Какво си купил, бе? Кажи, бе! Ето ти има още. Натисни го, ето тук ще скарам своето край. Просто ми пъсти да видя, какво ще изкарам друго. Нищо да си. Той е брат. Мартин Малики. Все на някой си изсрал, човече. Към ти какво правиш? Е ти клечката, ако искаш. А, не, ръчкай си. Аз те ги дигнах. Събуди ги от живите мъртви. Не идвай по-добре. Верно по-добре. То, дори страни да хване. Стана, бе, то да ще излезе. А, ние бе, аз не служи. Верно. Ей, това ще излезе, ако го натиснем. А, не. Не. Добре. Бате бомба, аз не очаквах така да стане. Вие сте ми на късмет. Малко го е така го поби да разкопвам. Само да не струши прозорец. Не е много силно, Криска. Той не си знае силата. Не е силно, бе. По-добре го гали. Дай сега нещо сложим на спойлера под тикстото. А що играе така Беше това? вино. Ама това тиксо не мога да изкарам стояне после тук, ще остана отдолу. Не бе, излиза си. А не бе, то се разгради от водата и ще изчезне. Но, това се Не бе, разгражда. ще да падне. Като е хартия, брат. Не, защо? Обаче дай сложим нещо на спойлера при тикстото. знаеш. Отдолу. Да, е тук. Да сложиш тук тикстото, тук да подпре на това. На нещо да натиска. Да натиска. Тук станах Некой няма ли някакви парцали, нещо, чорапи? Аз имам също. Ако искаш да ти свали моите. Дай. Или салфетки, нещо. Мокри, ама те няма свърши. Не, мокри няма стана. Абе, перфектно стана. Ама... Ще трябва бая неща. По една салфетка на 3 места е 4 са. Идеята ми е така да има нещо, го натискаш, Не може ли е така? Тиксто мина през него. Дайте макетния нож и да не сега ще го разрезам. Он беше. Наводи гащите. Това е на Влад Кориза. А, това не са ли гащи, бе? Стига на масата и заспа. О, опасен е, човече. Не бе, мани за това, сега са салфетки ще му направим. Мисля. Екстра става. Ама, я нека откъсне тук да застъпиме на това. Като при мен Колко нека да.